idea por cambia. Pero si no te toca, se le toca. Y te toca, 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 te да отиде и да свали момента на Windows. И тук има готовото ново, можем да тръпнем малка версия, която към момента е 4.7.0. Веднъж свали и тази версия, остава да инсталираме, като това може да стане и екипа в Extensions, Manage, след което кликвайки върху Full Package File. Софтуера всъщност това е зачува на печата на това. Съм си върнил. Съм сигурен за това версия с Windows. Това е много сигурно трябва. Да. Сега кликвайки върху бутона за инсталация, избирайки пакета, кликвайки върху Upload and Install, много лесно мога да се инсталира това нещо. Сега отивайки на плагинс, остава да проверя дали софтуера, дали плагин е включен. Написано в търсачката панела, виждам, че не е включен. С цвета кликвам върху, че ми е бутон, че го пускам. Сега остава да отида и да спробвам функционалността на този плагин. И преди това ще го отворя. И ще намеря връзка към неговата документация, където е идея, за да разясня някои неща. Сега отваряйки документацията, тук можем да видим разяснение от разработчика по какъв начин се ползва този плагин. Първо искам да кажа, че вие можете да възпроизвеждате видеа както на вашия сервер, така и да ви имате от големи научни платформи, като YouTube, Vimeo и така нататък. Лично аз предпочитам си платформа на YouTube и от Vimeo, защото по този начин тестира процесора, особено на видеата и аудиото. Не са комерциални. Обаче, ако са комерциални, моята препоръка е да ги пуснете на собствената си сервер, ще разгледаме и двата варианта. И така. Ако сме инсталирали плагина, отиваме на Components, KV, защото ще тестваме това нещо в KV, Items, отварям една статия в KV, която съм се създал. Вътре в рамките на статията мога да видя, че имам някакъв текст, имам и галерия. И ако отворя потребителската част на този уебсайт и отида на тази статия, ето тук мога да видя галерията. Сега ако си върви някакъв текст, например, точно имам видео и го запиша, когато обновя тази страничка, ще видя този текст. И така, сега остава да влязам в, кажем, в YouTube. Сега да съм видео. Сега съм на този вас. Покривам си уровата за сега. След което отивам в админ канала на Трума. Оставям си уровата за удобство. И ето по какъв начин мога да си пуснем това видео. Пишем тага YouTube. Това е отварящата так, който показва, че от тук не се ще има видео. След което се копирам ето това нещо. Тези символи. Всички символи, всички символи след V е равен. Тези символи поставям си. С празна страна, след което пишем затварящ такт, който казва, че
my way up to the top, top. Cause my job got me going nowhere, so I ain't got a thing to lose. Take me to a place where... файл с MOV формат. Единственото, което трябва да направите, е да опишете в директорията Images Stories Videos. Ако няма такава директория, създайте си я. И когато опишете този файл, вие трябва да видите какво е неговото име. Ако файлът носи име, файл, точка, MOV формата, за да добавите това видео в вашата статия, трябва да напишете тага MOV име на файла и после затваряш тага. И това нещо ще ви се произведе видеото от вашия локален сервер на правилна сайта. От същия начин можете да процедирате и с останалите формати, като плагинът поддържа формати, както видео, така и аудио. Тук можете да видите всички формати, които могат да се възпроизвеждат посредством видеос. Това беше моето клипче. Благодарим за гледането. Някои от някои въпроси, аз съм на разположение. Аз съм Кирил.